Колеги, ти спишаха по една цигарка. Аз ги спрях пак от нова година. По принцип, първо, ще да ги спирам, като стане много студено да излизам навънка да пуша. Или от нова година. И това от нова година се остана да ги спра, защото последно пушах на 31 декември. 23 и 30 нещо беше. И после, нали, след като ги спрях, ми се пропуши и викам, не, няма да пуша. Ако взема Хондата, няма да пуша никога повече, докато не я продам. Тъй, че докато този мотор е при мен, аз няма да пуша. Колкото да ми се пуши. Имам чувство, като го натисна, не се натиска до край. Може да има нещо такова, не знам. Има се свободен ход. Може да трябва да му го добавя малко повече. Ай! Които правят, бе? А, да, тие три нови кръгови правят тук. И как хвърля това, той е полуслик камъчета. Земи вятъра! Пробвам се един дира, ама добре, бе, нещо няма. Доближи гарнето до земята и какво да... Ооо, добре! Че да изчака малко момчета. Ще не знам дали знаят на къде да тръгнат.
нещо ново се лема е. Колко ни гори? 54 км сме минали. Ей, забравя да го замалят, както за таковахме, заредихме. 8,4. Благодаря. Да, снимам, да. Иска да ми го продава този. Аре? Що няма вода? Защото радиатора пукна, дечко. Ао, лоша работа. Що е бая няма вода? Що му няма. Върнай добавки. Нищо не помага, знаеш колко червен пипир е взял. Да. Нов е! Е сега направо с каритата и нов радиатор. Ще е сега, виж какъв терен ще го подкарам. Ай след тебе! Първи път ми влиза свободната на този мотор от първа втора. Все едно се откраднал гарнето на някой сивик. И той говори даже по телефона. Браво. Откраднал гарнето на някой сивик. Ей да го качиш как на лево, да. Ще го кача от тиктока. А сега взема от тия, го просто ще видиш. Сега трябва да дойде, че помери. Добре. На трета.
Това е бакачка, бакаджика. Голям паметник. New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way. Ain't nobody tell me shit, I'm on top of it. Writing hits that make other people feel like writing hits. We gon' get every little goal that we wanna get. Never quit, we don't even know what it means to quit.